Само преди броени дни Мариела Костадинова и Панайот Димитров се наредиха в призовата шестица на световния елит с представенето си на световното първенство в Антверпен, Белгия. От 25 смесени двойки българите спечелиха четвърто място, изпускайки за малко бронзовото отличие. По-важното беше, че това беше квота за младежка олимпиада, където се отпускат 6 квоти за Европа. И беше много важно, защото това за първи път се случва, нали, толкова много години. Очакваме нашия спорт да влезе в олимпийското семейство. Двамата признават, че спечелената квота за олимпийски игри променя и мечтите им. Аз лично още не мога да го осъзная. Странно ми е, още не мога да си представя, че аз ще ходя на младежка олимпиада. Това за мен е една много висока цел и ако се получи, бих бил много радостен. През следващите 4 месеца за 15-годишната акробатка и 18-годишния й партньор предстои интензивен подготвителен период и лагер край река Камчия. Третите летни младежки олимпийски игри са от 11 до 23 септември в аржентинската столица Буенос Айрес.